Здравейте, YouTube! Днес ще ви покажа как да си направите къща и как да оцелеем в гората на нощ 2. Само да си пусна Майнкрафт. Това е епизод 2. Както предполагате, аз на епизод 1 ви казах, че ще направя по-нови неща и сега съм готов да ги направя. Добре. Пускате си Майнкрафт. Да ме зареди. Аз съм SkyTheKitterS на играта, той е известен SkyDoors Minecraft. И така. Скина ми и си го харесва. Има един негов приятел Deadlox. Той е много хубав. И те. Добре. Сега. Тази снимка на Бентен се не трябва. Хайде бе. Бързо. Готово. Влизам в SkyTheKitterS, на Леония свят го кръстих така. И ето ми е къща. Мина. Тоест. Вземам си айтемите. И отивам за предмети. И така, събрах материали, би трябвало да ми стигне, за да се украса къщичката, защото тя е от такова. Само ще ми трябва кирката, ето я. Чупим. Ще скипна, за да стане по-бързо. И така, скипнах. Вижте ми, къщата сега е доста по-красива, защото я красих с дърво. Това е един от най-хубавите материали. Сега, понеже нямам легло, затова ще скипна набързо, защото виждам овце. И така, събрах вълна, затова сега ще ви покажа как се прави легло. Готово. Слагате 3 вълна ред и после пак 3 вълна ред. Така. Готово. Направих си легло, оставам фако. Стане ли с пръчки и дърво. Готово. Така, направихме си и копче. Което ще го сложим. Ще го сложим като звънец. Готово. Сега ще трябва да потърся малко храна, защото ще умра, иначе ще скипне. Така аз легнах да спа, защото беше късно и продължавам клипчето. Може и на третия сериал или епизод, там както ви му викате, да направя, да си потърся храна. Защото сега шоуто ми е 5 минути, зомби. Не бива да изпускам друго. Добре. Но пак ще помогне, нищо че е развалено. Само се разяждам. Зомби. Мри бе, лайно. Ще скипна. Така, улових си храна. Само да се уловя още. Натровен съм от тъпите зомбита. Взема да се направя една градинка. Защото ще ми бъде нужно. Едно семене. Твоите семенца. И така, събрах храна. Ще похапна. Първо ще отида в къщата да изпека. Така е, за да стане хубаво, винаги става бавно. Но аз ще скипна. Така. Слагате дърво и слагате пилито. Или там, каквото ви се падне, пържола, мържола. Това сега, кой ще ми трябва. Той ме разяжда малко. Айтемите сега не ми трябва. Трябва ми пилето сега. Готова печена пържола. Че съм гладен. Чакам да се направи. Ще скип. Така, пилето сега се пече. Готово е. Остана още едно пиле. Ще се оставя храната в той честа.
Сега проверям запилито и сме готови. Добре, аз се наядох и така. И това беше от мен. На другия епизод ще ви покажа как да си направим язовир. Да, язовир. Добре, това беше от мен. Чао!